Здравейте! Днес искам да поговорим за рода, за нашите роднини, за нашите родители, за поколенията преди нас и за значението и ролята, които те имат върху нас и върху нашия живот. Понякога това могат да бъдат ограничения, понякога можем да имаме уроци, които все още не сме научили. Понякога можем да искаме да се освободим от някои черти, които сме наследили от тях. Но при всички случаи ролята, която оказват нашите роднини, нашите предци, нашите родители върху нас е огромна. Казано е, че женските енергии във всяко едно тяло, във всеки един човек се наследяват от рода на майката, мъжките енергии се наследяват от рода на бащата. Кои са женските и кои са мъжките енергии? Женските енергии са тези, които ни учат и които не само ни учат, а които ни правят по-благи, по-меки, по-отзивчиви, по-мислещи за изобилието, по-подпомагащи, по-действени. Докато мъжките енергии са тези, които са на активността, на подсигуряването на прехраната, на подсигуряването на финансите, на отношението ни към богатството, към парите, към имането, към материалните придобивки. Това са строгите енергии, това са острите енергии. Както знаем, всеки един човек е както Ин и Ян, съчетава в себе си и двата вида енергии, и мъжките, и женските. Така че хубаво е всеки от нас да си отговори на въпроса: коя енергия съдържам аз в себе си повече и искам ли съответно да я увелича, имам ли нужда да я увелича, имам ли нужда да я намаля. Мога да ви дам следния пример за една жена, която не се чувства достатъчно женствена, поела е върху себе си, върху плещите си не само домакинската работа, не само обгрижването на децата, а е поела върху себе си абсолютно всичко, включително набавянето на средства, набавянето на храна, изплащането на кредити. Абсолютно всичко, за което можете да се сетите. В този случай, в нейната ситуация, бихме могли да кажем, че в нея преобладават повече мъжките енергии и е време да се замисли за своето място в живота, тъй като ако тя в момента пребивава в състояние на партньорски взаимоотношения или брак, това би могло да попречи на равнопоставеността на партньорите, на хармонията, която цари в брака. Изземайки функциите на мъжа си, тя би следвало да се замисли къде го поставя в тези партньорски взаимоотношения. Долу ще споделя в първият коментар или в описанието на видеото една интересна статия, която съм писала в своя блог, от която можете да научите повече неща за мъжките и за женските енергии, както и една практика, която надявам се ще ви бъде би могла да ви бъде полезна, специално на жените, за изчистване на женската родова линия и на всички натрупани в нея проблеми, които се предават от поколение на поколение. Сега искам да споделя с вас още една практика, която наскоро научих и самата аз и която ме накара да се почувствам много добре, правейки я. Можем да я направим във вид на медитация. Първоначално намираме тихо и спокойно място, правим няколко дълбоки вдишвания и издишвания, може би 7, 8, 10, както преценим, така че да усетим, че тялото ни е в отпуснато състояние, че нямаме много натоварващи и блуждаещи мисли в ума си.
и след това да пристъпим към самата практика с затворени очи, с отворени очи, както пожелаете. Представете си, че зад вашето дясно рамо е застанал вашият баща, а зад вашето ляво рамо е застанала вашата майка. Поставете ги на такова разстояние от вас, от гърба си, на което се усещате комфортно, и си дайте няколко секунди, за да усетите има ли промяна в тялото ви, има ли промяна в емоцията ви. Ако се чувствате притиснати или дърпани назад от тях, или чувствате някакъв дискомфорт, тогава поставете зад дясното рамо майката и бащата на вашия баща, а зад лявото рамо майката и бащата на вашата майка. Дайте си пак няколко секунди, вижте как ще се почувствате. Има ли промяна във вашата емоция? Има ли промяна в начина, в който усещате тялото си? Можете да поставите колкото поискате от предците си. Разбира се, ако ги познавате, ако знаете за тях, дори да ги знаете само от снимки или само от разказите на вашите родители, като винаги спазвате това правило. Зад дясното рамо поставяте предците на баща си, а зад лявото рамо поставяте предците на вашата майка. И така, когато се почувствате достатъчно комфортно, когато се почувствате достатъчно силни и с достатъчно такава здрава енергия в себе си, си представете, че вие сте дете и се обърнете назад. Погледнете към този огромен триъгълник, в чието начало седите вие като дете. И кажете няколко думи на вашите предци. Благодарете им. Кажете им, че знаете, че те стоят в основата на вашия живот, че сте благодарни за всички качества, които сте наследили от тях, че сте благодарни за всичко, което те са ви предали чрез гените си. Благодарете им за живота, кажете им, че осъзнавате какво чудо е той и че ще се опитате да го запазите по всякакъв начин, да дадете най-доброто от себе си, за да постигнете всичко, за което те са мечтали, всичко, за което вие мечтаете, и че просто ще имате един прекрасен живот, с който ще се гордеете не само вие, а и те като ваши предци. След това се обърнете напред на другата страна и си представете вашия живот. Можете да си го представите като картина, като образ, като емоция, като музика, като светлина. Както първото впечатление, което ви дойде, това си представете, че е вашият живот. Сега направете една малка стъпка напред и си позволете да влезете в картината, да влезете в емоцията, в това, което сте си представили, и с малки стъпки, една по една, бавно напред, да се усещате все по-леки, все по-подкрепяни от вашите предци и просто да усетите едно повдигащо изживяване, една еуфория, една весела и позитивна емоция. Това е практиката. Приключете я както намирате за добре за вас, както се усещате, както ви дойде отвътре. Аз обикновено благодаря на предците си, благодаря за прекрасния си живот и се опитвам да излъча една огромна любов не само около себе си в живота, а и назад към своите предци и напред към своето бъдеще и, разбира се, към своето сега. Това са нещата, които исках да споделя с вас днес. Желая ви прекрасен ден. Целувки!